подфа. Кошер, ти пък къде тръгна да се става 15-ка? Бе? Залата ли ще подреждаш? Кошер, правиш? Вина пак, а? Айде, Дани. Събери се, хубав опит. Първа тренировка е. Айде. Дай, Дани. Айде, Дани. Дай, брат. Дай, Дани. И стигли ги, хубаво. Дай, хубаво. Абсурдно, бе. Не е абсурд. Все пак месеци по-малекувахме на тази контузия. Ще стане. Стане, бе. Кога? Спок. Тате, добре, де ли Дани да вдига толкова рано? Айде, стига ми давах тия къл. Толкова години съм тренирал. Не си от някъде трябва да се почне. Тренер, дай още веднъж да опитам, а? Може. Значи искам да внимаваш повече от бедрата. Прибирай още малко. Не бързай. Ай, Дани! Ай, Дани! Давай, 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 машина! Давай, брат! Уху! Давай! Шампионски опис. Стига за днес. Его е, видя, бе. Ще стане. Това състезанието да стане. Ще стане, върли си. Само постиженията връщаме ги мачкаме. Гери, Гери, чак, Гери, много съм потен, моля се. Нищо да е, нищо. Гери. Радвам се, че успя. Шкаф, къде отиваш, шкаф? Аре, ние поедем спешен. Какво става, сис? Що си вкиснат? Не съм. Е, какво не си, нали те гледам? Абе, ще ти перна една гира в главата, какво искаш, бе? Какво ще ми пернеш, нали те гледам, че си вкиснат? Абе, остави ме на мира, не съм ти казах. Дани, да не съм те обидила с нещо. Не, бе, няма с какво да ме обидиш. Ами тогава защо се държиш странно? Наред ли е всичко? Да. Сигурна ли си? Да, бе, наистина. Всичко е наред. Спокоя, ще го стегнем, ще се оправи всичко. Да, бе, донеси една бира, бе. Това баща ми... Само тук ме разиграва. Ай, сте си мрънкал, отивай. Не може той да отиде. Не може да отиде. Не. Имам супер много неща на главата си. Да. Много. Ясно. Гери, къде тръгнава, Герче? Стига с тия шалвари, хвани са малко да потренаме нещо. Ай, нещо да направим. Искаш ли да ти сплита и на тебе? Да, бе, да, тая шарения за какво ми е? Па и шал и аз. Айде, шал ще нося. Добре. Thank you.
Вече съм официално в лигата на професионалистите, излязох в лигата на аматьорите. Тази дума за черния пазар, голямата игра. Спри ме, брат, че бе!